Здравейте! Здравейте, аз съм Шаро Хекс. Трети опит. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Squid Game, а именно казано игра на калмари. По принцип, не знам дали сам бих се навил да снимам на това нещо, но тъй като монстъра ме помоли да го играем и знаете колко рядко напоследък с монстъра правим някакви неща, защото той си живее в негов си свят. Да викам си, защо не е епизодът, който беше за днес, просто ще почака и ще бъде качен утре. Така че да, днес ще играем Squid Game. Преди да започнем, ако искате още на тази игра и с повече хора и имам идея да направя нещо като мулти епизод, реално да поканим да речем 10 човека и да се виждат и 10 гледни точки, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка, също така ако сте нови в канала. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега ви пожелавам приятно гледане. Към вратата, към вратата. Идвам. Брат, ето те. Аз си махнах трите глави, за да... Ей, някакви облечени, само аз си махнах трите глави, човек, защото за втората игра, ако имаш някакъв рок, който стърчи, ти пречи да я направиш. А, ясно. Има човек с по една победа. Само един човек ли печели? Има човек с... Ами победата е много трудна, защото има на шестата игра, като стигнеш, ако всички сте умряли, е GG положението. Не мога да го мине, трябва да ти вържи брутално много. Трябва да има жертва при ношение на шестата игра. Ау... Ааа... Сигурно са... Само да ти кажа, Васе, като се изключат лампите на петата игра, не убивай никой, защото ще се прецакаш много тежко. Между другото, с едно или ляв бутон мога да буташ някой и да го тролиш. И да го отпиш умре така. Но съсетно да не го правиш. А, не. То може да четеш правилата долу ти излизат. Не, мисля, че всички го знаем. Добре. Леле, щях да пукна. Е, как щеш да пукнеш? Мога да слушаш самата песничка, човек. Оу! Не, да се ориентираш. Брат, застреляха ги те като... Мръсни кучите. Монстър, ще стигнем ли? Ще стигнем, ще стигнем, имаме време, не се прецени. Тон, ще спре да скача около мен. Вау! Моля се завъртя! Брат, аз съм много назад, а той подскача. А, някакъв... Брат, умрял мръдна и не умря, малко. Не си по-бърз като скачаш, да знаеш си. Ай, това замина. Това не е много добре, трябва да живеят. Леле, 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 колко много има изпадали. Ау! Не бе, омага, че не избраха. Аз предпочитам да спра. Ще правим бе, тия и ти отзаде няма да го финишират май. Айде! Айде, айде, ама много малко хора финиширахме, това не е много добре. Виж го това брат, какво прави? Умря! Вижте глава, той защо отива да ги троли. Между другото като... А, да, той, оле майко, къв е буклук. Къв е буклук, ари ни, ари ни. А, монстър, ама чай, ние спечелили сме и за... Да, да, като финишираме и може да си ходим където си искаме. Е, това е много тъпо, бе. Остави хората. Е, това по принцип не е много яко, да. Трябва го доизмислят. Айде, GG. Свърши, свърши. Ми свърши, та няма да... Трябва да си го направим ние. Така, сега ще ти дадат една бисквитка и ти трябва да очертаеш формичката с мишка. Това не е трудно, освен ако нямаш три глави. Така. Аха, сетих се. И мисля, че и рогът и... А, не, не пречи. Не би трябва да ти пречи. Кой ти каза, че е бисквитка, бе? На мен ми се падна триъгълника, най-лесното. На мен е чадър. О, да ти е тъпо, брат. Аз съм готов. Много бързо, бе. Че аз съм бърз. Ааа, някакъв го закатиха. Искам, чакай сега. Ако умрат на тая игра, значи са брутално жалки. Какво? На кое да? Кой умрят тук? Его, брат, погледни го. Това прави... Още един ли, бе? Леле! Това прави триъгълник! Той е тя моя фъка жената. Сега Васе ще се избива. А, направи го. Сега какво? Сега ще загасят лампите и ще се избиваме. На тъмно. Не убивай никой, защото ще ни трябват жертви за шестата игра. Повтарям ти. Брат, ти си назубрил играта на изуст. Не, гледал съм сериал. А, гледал си сериала? Да бе, и сериал съм гледал. Аз не съм. С Алекс и Шофокса го изгледахме заедно. Той е кратък, доколкото разбрах.
Не, 9 епизода, но са по 1 час, освен предпоследния, който е половин. Това е супер малко, защото аз този сериал, който гледам по 1 час и половина един епизод. Така че... Ето, значи е кратко. Е много повече. Представи си 12 сезона. Чай сега, като имаме време да спим. 50% от хората измряха на първи епизод. Наре, не 90-50. Кажи го, на всеки епизод има различна игра, така ли? Да, има и някои епизоди без игра. Аааа! Така. Стой, спокойно, сега ще мигат лампите. Да взем ли бухалката? Само за самоотбрана. Вземи бухалката, да. Да плашиш хората. Е, то май не се избиват в момента. Е, там във ъгъла, там се ключат, ги виждам, мръдам. Да. Другите са много чил. Това е нещо като... Кажи го, саботаж. Да, ма ти къде си? Ето ме горе. А, го къде се е къмпирал там горе, бе. Чшт. Монстър, не ми ги води насам. Съюзник, не се представяй, знаеш, че съм ти съюзник, има така. Ева се. Чакай, да не би... Оле, тук има някакъв. Да не би по-натам играта, де една, дето трябва да стъпваш на едни. О, да, о, да. За тази, о, за тази да. Ли само жертва ми говориш? О, да, определено. А, и знаеш, какво проблема? Преди тази игра има дърпане на въже и половината хора ще умрат. А, да, знам го и дърпането на въже. А, гледах на Мистер Би, на Мистер Би изгледах епизода на Майнкрафт. А, еми, брат. Затова ти казвам, че не трябва много хора. Монстър, разкари се. Аз предлагам да се редуваме, като дойде да почките. Кари сте клад. А, не. В смисъл, аз една, ти една. И така, докато не умре някой от нас. Леле, гони ме! Помощ! Гони ме. Между другото си на много удари ти и се хилваш след време, така че просто... Oh! Я го уби... Не го убивай, всъщност. Значи, ще мога да убив. Не, ще прибя това дете на много. Прас, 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 прас. Чакай, чакай, чакай. Идвам. Не, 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 не. Помощ, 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 умреме, ще умреш, умреш, не, не, махай. А! Ох! Не ми умирай, моля ти се, не умирай, пичо. Моля ти се. А, бавно се регенерираш, да. Добре, така. Паркур тайм. Това е лесно, така ли? Това е лесно, да. Паркур че от по-лесно. Трябва да стигнеш догоре, просто ако паднеш долу има вода, която пари. И умираш. А, много лошо. В смисъл не, те уланшотва веднага, около 20, не, около 10 секунди мога да живееш от нея. А мога ли да се спася? А, ако разбира се не паднеш на дъното, защото тогава няма как да излезеш. Каква смъртоносна игра, дами господа. Е, ходи по ръба, ходи по ръба, по-бързо е. Монстра читър. Е, тук през кръкчето мога да минеш, но последния път като тръгна да минам през кръкчето и всъщност факъпна. Не, предпочитам да си ходя. Къв е тоя паркур, бе? Това е изкачване на стълби. Изкачване на стълби и вода, да, просто... Не питай как има хора, които фъркъпват. Моля ти се. И не питай как аз го фъркъпнах. Гледам... Тук сега трябва да цъкна зеленкото. Ти продължавай нагоре направо, само един трябва да натисна. На къде нагоре, аха. Ето не съм. Браво, бе, назубрил си играта. Ето, по кой има ли назубриш, бе, брат? Това от един път ти си запомнил всичко. Оп. Ето тук е шорти булет, ама те падаше като лайно, не знам как го постигаш този номер. Ето я да, единствената чакай. Стабилна част. Оп, оп. Аз не разбирам защо всъщност не направиха нормалната игра вместо тази. Защото това не е игра, която я има по принцип. Не знам. По-добре, че я има, за да е нещо по-лесно. Не, истинската игра е по-лесна. Защото не, всъщност да, по-трудно ще бъде тя. Тя е всъщност с едни топчета е? Да се целите да си гледате yes, самата игра. Да, тук трябва да седиш в сейф зоната. Време е монстра да пие нека кафенце. Кафе в 2 часа. Аз се събуждам, брат. Аре, преди един чудесно. Час. Брат ми е жив! Дай 5 точки, брат ми! А, видя ли го това как падна? Върни се! Моля ти се, трябваш ми да те жертвам, пич, моля те. А от тук мога падна удави, реално. Удави се, мале ли го френ? Колко сега сме? Сега като дойде а, не, още един падна! Чакай, каза като дойде въсето. Като дойде времето, спамиш S назад и ляв бутон на мишката. Спамиш ги. Не, по-скоро спамиш ляв бутон на мишката, докато но сме малко. Сега какво? О, от един отбор сме, добре. Ще сме само трима на S и GG. Какво? S и ляв бутон, спамиш. Ама аз се мързам с така. Споко S, споко, давай назад просто. И спами просто ляв бутон, къде почнем. Добре. Спам.
вече паднем, вася пък! Монстър е, сигурен ли си, че се спами? Не, нашия не играе, нашия не играе, ние сме двама на трима. Нашия не прави нищо! Браво. Опа! Аз мисля тази игра да я забързам. Нарочно останах по-назад, за да видя кой умира пред мен. Къв си букъл. Ау! А, брато, какъв му гръмнаха. Нали знаеш, че има опасност и да не завърши. Ето пич не мръдна, тя не мръднаха, бе, защо ги избихте, бе? Ай, станало бързо, бе! Брат, ти отзад как ще стигнат? Аз съм почти най-отзад. Аз се чудя какво не е наред и сега гледам, че съм с грешните цаки. О, брат, финиширах го на косъм. Леле. Shadow Hex, здравей! Много хора умряха! Здравей, Shadow Hex! Не, ако ме дронеш! О, здрасти, как си? Не бе! Спокой, не мога да те бутам. Не мога да се чувствам. Брат. Брат, не, помисли, да, че това ще ме блъсне. Още... Състезателите още не мога да ги тролиш. Добре, добре. Аз си мисля, че може по принцип. Но както и да е. Няма прибе! Е, глеко стаса. Глеко стаса. Не! Не! Лягай! Бляс! Ема тук, бе! Хайде! Това да заземихте, не? А, what the? О, виж какво направи! Да, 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 катериме се във въздуха. Брат, тая няма ли да финишира вече, бе? А, тя умря. И така става. Айде, айде, чучка! Брат, виж и се кача на главата! На кой? А, на аз бях там. Ти между другото, като се качиш на главата и бъгваш там и не мога да мърдаш. Да. То са, нагоре не мога да ходиш. Коли. Ето аз го блъснах тоя. Я да видим какво ще докато рисуваме. Дано е кръгче или триъгълник. Нещо по незанимаващо. Нали? И аз това викам. Аз звезда, съм със звезда. Брат. Поне не е чадър. А ако изляза от едината, умирам ли? От кое? Да, умираш ако излезеш от клината. Нали не умря? А, добре. Защото аз си мислех просто да го нашаря настрани, да го запълня. А, не, брат. Докоснеш ли страната и заминаваш. Ясно. Значи не съм се предсакал като трайхард на миналия рун с чадъра. Не, абсолютно не си. Я да се люляме тук. Това е целта, то на го... Аре, няма ти да спойлер за... Я, ето пич тук, Петю ми прати покана преди. Имам само 5000, някого покани пич, няма да се сърдиш ако не ти приема, защото няма как да приема всички. За жалост имам място за още 10 човека някъде. Айде! Значи... Абе, до този етап са оцеляли доста хора. Да, ма знаеш какъв е проблем? Ела на един... на едно място да се качим. И не дръж бухалка в себе си, за да покажеш, че си френдли. Няма да те убия, май ми пише. Какво? Не знам. Давам ми го... А, ето те. Оп. Помощ, гонят ме! Да те изядат, дано. Махни си бухалката, не. Притесняваш ми приятелчето. Няма. Аз съм с бухалката. Ще извара бухалката. Не ме ядосвай. Земя. Ще извара бухалката, ще те пребия. Ей, животно мръсно. На половината кръв съм. Не си на половината, сега се хилваш, не се притеснявай. Пак ти тупоняка. А не е причината първи, която трябва да се притесняваш. Къде бягаш, бе Shadow? Изби ми половината болчета и гайки, не те е срам. Да зашибам ли? После пита да ме шибне мене. Не те ли ударих? Не ме. Е. Ела тука са. Качи ме шибаш. Ела тук е. Помаш! Не знаеш, че не ми свали нищо. Това ще умре, край. Изсъхна. Ма брат, защо бе? Просто ти трябва за стъклата, не ме убивай. Така като тролваш. Пак. Ма какво е тролвам то букука, знаеш какво е дебнеше? Неговата семка. Айде! Раз, два, айде, три! Айде, ама... Сега ще читвам като монстъра. Това спре да говори, брат. Ето, пичерец се казва, но мисля, че ще го спечели. Така, айде да направим едно хубаво нещо и никой да не умре сега. Да, ще бъде много добре. Ама чайте, на мен тук ми пречите с... Някой май падна. Някой скача пред екрана ми и ще го убия следващия. Да, същия пич. Где ли го, брат? Бъкс бънито гадно. Той сигурно на first person го минава и затова подскача толкова много.
Леле! То тук има много голям чит. Невъзможно да правиш Roblox паркури, да знаеш. Какво казваш? Невъзможно е да правиш на first person паркури в Roblox, защото не знаеш къде ти е скапане на кръгната. Скапане на кое? Можеш, ама е по-сгадно. Така. Чок. Пък физиката е много странна. Това е Roblox, брат. Има физика въобще. Така ли, ти си прав. Хайде, ще пробвам на first person да го мина, това че ще е по-трудно. Оп, оп, оп. Да, няма особена разлика. Само аз че така... не знам къде е хода. Не знам къде ми е героя. Да, пък на къде съм. А, на first person това идея ще не скачаем, брат. Нали? Нереално високо. Там защо изобщо скачаш? ДДЗ. Аз става тук час я минаваме така просто. Оп, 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 оп. Айде вътре съм. Там е добър съм. Трима сме, четирима, петима, шестима. Така. А, при нас е. Леле, аз съм от други отбор. Не! Едно, моля, две, три, четири, пет. То ти казах, трябваше да изчакам. Паднах! Паднах! Добре. Пет човека сме. Аз, Петю, Скарлет, Кейти. Yes, давай отбор! Натягай ги! Не! Как губим, бе? Как губим? Язве. Как губим? Кажи ми как губим. Как губиш? Ще те гледам, да пукнеш. Как загубихме като бяхме повече? Как? Имахте някой, който не правеше нищо. Не, бяхме с 200 точки над вас. Споко, аз съм на стъклата сега, брат. Да, гледам. Ти минавате като живота. Няма този пари. А, чит на системата. Може да го читваш по този тъп начин? Явно. Това ще ми е първи път, когато ще го мина. Искам да играя с Squid Game. А така. Е, това трябва да го оправя обаче. Да, трябва определено. Не, аз не знам как да го правя. Ето. Не! И, я да видим останалите. Не, честно, бро. Нуп и Крафти останаха. Крафти го направи. Браво. Останаха двама. Я да видим. Не са за Squid Game, точно двама трябва да. Чудесно, монстър е. Така е като си задръст или ме убиваш. Не, така е като съм олигофрени факът, не ми стекна. О, той ще има игри преди Squid Game. О, мага, това е... Кво е това? Някакъв лабиринт? Този лабиринт има едни топчета, ама... Не знам, това е нещо различно от сериал. Но предполагам, дека това ще отпича си подскача. Не, няма да умре никой, защото трябва да са едно в едно. В смисъл, а те са срещу нищо и двамата. Не играят един срещу друг. Което не знам, защо не ги пусна просто един срещу друг да се приключва. Ау! Пича, загуби по някакъв начин. Този тук, що си взе безплатна победа, защото монстър беше олигофрен и направих ти го поставя, няма значение. Право на монстъра, чудесен е. Не стига, че ми прецака моята игра. Пък и умря като... Я, къв готин снайпер. Ами, за жалост късмета днес не беше на моя страна. Надявам се следващият път да се справя по-добре, въпреки че то не зависеше от мен. Не знам как, при положение, че печелехме, загубихме. Но да, това е просто игра. Ако искате още на тази игра и като цяло каквото и да било на Roblox, не забравяйте да щупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате. И разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бай-бай и до следващия път!